плод. Чист, древен, но и млад. Разложкият чуш, така както стъпват чушите на дългата махала. Разложкият чуш, вижте го добре, уважаеми дами и господа. Той е патентован и е единствено може да се наблюдава само в град Разлог. И то в първия ден на всяка година. Старейшината размахва снопа. Дългата махала. Разложките чуши, наистина нещо неповторимо. Не може да се опише с думи. Честита нова година, Благой! Тук виждаме 80 броя чуши. Мачело в отбара Чужина. Първият чуш на Дъгата маала. И малко ще ми 280 броя чуши. На площада са 5 мечки с отбара Чужина. Всички заедно, заловени за ръце, от открито, на хорото, посрещна новото начало, новата година. Това е посланието, уважаеми дами и господа. Това е посланието на древния обичай старчевата. С него старите разложени бележат години, началото на новата година. Обичаят старчевата е шепотът на хилядолетията, където са древните корени на българската традиционна култура. Наслаждавайте се на дългата махала, старчевата. Само тук маскираните кукери се наричат чуше. Разложкият чуш трябва да изглежда точно така, както го виждате. А сега ще се изпълни обичаят за прогонване на злите сили.
обичая, наред с дружината на военните пазители, наречени чауши, са старейшината, главният ергенин и невестата. В своето единство те са човешката метафора на небесния свят. Обичаят старчевата, шепотът на хилядолетията, където са древните кори на българската традиционна култура. На групата, на дългата махала. Тази хвърлата в огромен ръст, предполагам, че нещо може да излезе от там. Наброява не 80, а цели 88 чауша. Какво голямо число! Поздравления за Дъгата маала! Виждаме и началника на строителния обект. Публиката се интересува каква е връзката между автомобила, там където са работниците и дядо Коледа. Ще дойде ли някой да обясни на сцената? Ай, да,
селе е Дъгата маала, бе. В град Разлог. Много здраве на целия град от Дъгата маала! Живи и здрави! Всека година така да пъниме по стадото! Ето това е Разлог. Това е Дъгата маала. Иди пасло! Няма думи, с които може да се опише това, което наблюдаваме в момента на площада в град Разлог. Дъгата маала си е Дъгата маала. И когато чужди хора попитат какво представлява Старчевата и ние всички казваме, не можем да обясним, това трябва да се види. Както го нарече Бойка Силбата в своя филм «Обкланението на един град».
чукери, 280 броя лути, 7 мечки с 3 мачкаря, 2 сенки, Пръпчуш, Дара Цинкова, Първа Мова, Валентина Юрукова, Профер Гейн, Иван Рачев. Най-добре стъкмени костюми, Дара Цинкова, Костадин Котопанов, Ани Велева, Кристиян Шаламанов, Иван Гинов, Калин Манушкин. Най-малък участник, Атанас Здравков Костадинов. Най-възрастен участник, Любен Кондев.